Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем нашето пътуване към село Гега. То се намира в югозападна България, в община Петрич, над 700 метра над морска височина. Полите на Огражден планина, в близост до границата ни с Северна Македония. Пътят се катери по склоновете към планината и ни се откриват гори от бряз, дъб, бук и други. Чуваме звуци от стада на овце и кози. Спираме, за да погледнем от висотата зеления килим с червените керемиди на подгорските села. Нетърпеливо бързаме по пътя към селото. Приветстват ни билки и цветя. Настроени сме да заснемем един истински български празник, направен така, както умеят само хората от Гега. Гергьовдене. Аз се казвам отец Кирил, от село Кокорашево, служа на манастиро Свети Георгия от село Турилово. Тук съм от 53 години. Служа редовно. Манастирчето е построено през 1858 година. Това се дочат надписите, които показават от Западната Европа. И на това место най-важно, че е имало стар манастир от римско време, 4 век. Този манастир е изчезнал поради изселването на населението. По кои причини, дали по такива епидемични течения или по социални промени, населението тук се изселило. Манастирчето е бедно по богатство, но е богато по съдържание. Тук се в нашия край манастирът запазил първо вярата, в нашия край нямаме такива инославни други. Второто нещо, от тук грейва за нашия край просветата. Тук са Въздърженския пирот, в училищата, църковната сграда се открива първото килийно училище. От тук са излезнали най-първо свещеници, след това учители, инженери, така се продължи по-нататък. Областта е било, Струмишко е било тогава, сега е Петрич. По Петрич не е имало къде да открият. И това говори, че хора не само будни, които са действали пред високата порта, да се построи този величезни храм, имало и будни хора и да открият училище за просвета. Това училище се е държало от местните хора. Църквата е построена също от местните хора. За сведение, манастира е посещава много, особено в миналото време. Тук са идвали болни, престоявали са по цели месеци. Тук са отседали, тук са работили. И много хора са тивали от тук с отеха. Идвали са хора за задумяване, за молитва, задумяване, други за рожба. И така манастира се слави като помощник. Туристи сега идват, често идват чак от Северна България, от Варна, от Румъния идват, от Гърция идват. Манастирчето има и друго значение. Тук храмов празник е Гергьовден и септември, 8 септември и новия празник е Петровден. На тези събори, това беше тук не само църковен събор, ами беше един панадир. Три дена беше панадир. Тук се събира хората от околностите с различни занаячи, които със своите изработени изделия идваха тук
да продават. Тук се знае особено с селскостопанска техника. Други от тук се купуваха за жените, за пъчене, за боязи, всичко беше от тук. А па на града, тук идва и да се харесват за женитба. Идва тук на Марсиро, харесват се, годат се и се по-нататък. А па некои къде, кога не съгласва по доброволен начин, па нека гръбва тая отнесат, айде нагоре. Легенда има за да се построи некой Андон, свечет от Чурилово, е генерал 3 дена. След 3 дена се явил пак и дошел и казал на чурбаджиите от Чурилово, тъй най-били богати, на еди кое си место се иска да построите храм на тук. Обаче не го приемат първоначално и той, дето е бил най-богатия човек в Чурилово, казвал се е Стайко, сина му ляга болен. Ляга болен, без дълго време лежи и напоследък той е обещал най-големото дарение да направи на манастиро и така действително сина му останал жив през самого. Около района има местоца Светената вода, която е много известна за района. Тая Светена вода е освещавана, кога освещава храма от митрополита е бил от Струмица, Герасим, доколкото се казва. Така, и тук се именува сега свет. Тази вода идват сега много хора, черпат за здраве, за нея. И тази вода през 66-та година сме докорали тук, на манастиро, иначе беше горе. Друга легенда има за 12-то игумести махали. 12 игумести към село Игуменец. Центърът е бил тук, около него, те са махалите 12. Наричали се 12 игумести махали, защото по това време е имало много болести. Много болести тук нападало. И са намерени двама братя с два бивола близнака. Са поснали бързда около тези махали. За ураване, нали? И затова се казва, това е диоцес, така хваща 12 махали и се казва 12 игумести махали. Пророчицата Ванга е идвала тук 979 година по моя покана. По моя покана, като бех при нея да Бетрич на посещение, поканиха и ми отговори. Моя баща вика, ми е казал, че на този манастир е ял, хранил се с шлещи боб. С шлещите, как е. Това вика. И сега вика, аз съм вика честита, да дойда, вика да го посета. Като поседна на това и почна да ме пита тя. Манастира, къде е бил манастира? Викам, не знам. Пай действително не знам. Вика, манастира не е бил тука, манастира е бил вика по-горе. Ето му вика бръздите къде са темелите, нали? Ето му къде са вика бръздите. Второ му пита, откъде са майсторите? Не знам. Вика, майсторите са от Дебър, 6 човека, всички са покойни. И ги посучи пред нея така, ето го вика, наредиха за пред нея. Покойни. Питаме за водата, също за Светената вода. Викам, също не знам. Водата, вика, се е показала много по-рано, преди манастира се строи. Показала се водата на едно пастирче, което пастирче и сега стои там при извора, къде излиза водата. Обаче не може да питам в какъв смисъл ще бъде тая вода се показала. Дали ще бъде като лечителна или манастирска обслужва. Това не може да питам да й кажа. Но за манастира водата тук докарахме. Идвала често, но най-беше интересно първото идване. Първото беше идване, просто не можеше от народ да тръгне. Народа така беше около нея. Забриха и събора, забравиха и службата и всичко. Беше баба Ванга център. Тук като идваше на Георги Овден, сутринта ставаше много рано. И на тази черница вързваше едно въже и се люлеше. И тя подкараше хората да се залюяят на Георги Овден, на това въже, люлка да правят. Хората са много привързани към баба Ванга. Нашите хора са много привързани, особено към Свети Георги. Свети Георги е живял по това време на римското време, кога
църквата не е била още така официално отпустена. Той е бил воен, във войните е служил. Царът, там императорът го е назначил на висока длъжност, поставил му е задача. Когато отсъства императора, Свети Георги като воен да се разправа с гонението на християните, да гони, да унищожава. Обаче Свети Георги вместо да гони, той разпространява. Като идва императора, като го научава това нещо, вика го при себе си, при него, пита го защо, предлага му почести, високи почести в военната служба, обаче той отказва всичко. И след това той е хванат, мъчене много, пускане в най-гаса на вар, дали си умре, не е умирал. Върнали се специални колела, съгласени, обвързват го на колело отдолу с боди и въртат победлите да му къса това. Също не му оказало влияние. На жежени обуща му се обувани също, не го отказало. И така продължи с вярата, накрая в 306 година бива убит. На всички ми рани им пожелавам най-много здраве. Здраве и живот да имат и вяра да имат. В Бога и в народа да си имат един на друг. Добър ден на всички. Казвам се Симеон Китанов. Кмет съм на село Дега от дълги години. От 88 година насам, изслушал съм само един мандат. Село Дега е създадено далече в древността. Нямаме сведения за началото на селото. Името по предания, местни предания, говори се, че първият заселник, който се е казвал Иван Гегата, и на негово име е кръстено и селото по-късно, което се формира. Гега, нещо се говори за овчарска тояга. Гега, той е бил скотовът. Причината за да се казва селото Гега. В древността тук са живяли предимно християни. Това е характерно за нашите 12 махали, които тук се намират около манастира Свети Георги. Духовно се. 12 махали, три от които се обединяват по-късно в село Гега. Днес на празника тук, на манастира, се пренесоха три животни в чест на Свети Георги и с цел да се обслужват всички гости от района и от страната. Напоследък, след промените, тук се забелязва ново удивление, има посещения от всички области на държавата,
И то по осезаеми причини, казвам напоследък, защото преди това бяхме гранична зона. В момента махалите вече по осезаеми икономически и демографски причини и най-вече заради това, че се затвориха с училищата, младите хора тръгнаха да се търсят, поминаха в големите градове, по чужбина и останаха малко тук в района, някъде около 3000 човека има сигурно в целия игумински регион. Тук ние сме един своеобразен духовен център на Петричка община, а някога и на Струмичко околие, защото някога Струмица е била, нали, границата не е била разделена. И имаме фолклорни състави, имаше, за съжаление го казвам, защото все по-малко вече стават хората. Радостното е, че всички млади хора тук, ето забелязвам на празниците, които са три на територията на манастира, се играят много предимно огражденски български хора. Имаме, ние сме известни с така наречената огражденска четворка, която е една от традиционните танци на целия регион. Тук присъстващите няма, почти няма човек, който да не може да заиграе. Тук в района на тия игумински махали, празника на овчаря, нали, защото Свети Георги, освен на въоръжените сили и на овчаря патрон, се чества на пети. Това е направено единствено с една едничка цел, че тук хората имат в сърцата си особено място за манастира. И тъй като на 6-ти е храмовия празник на манастира, затова са решили на 5 май всеки на времето по баирите беха разпръснати кошарите, всеки отиваше там, жената с баница, да, и задължително ориз с кървавица и суджук, яйца пържени, баници и така нататък, и отиваха на место на кошарата, при овчаря, на гости и целият ден да почитат, да. И вече там се поляха агнета и така, и така, и така, беше всичко весело. Затова само в нашия район се честваше Деня на овчаря на 5 май, а Гюргьовден на манастира. Всички се стичаха тук на манастира. Свещено място. За мен България е свещено място. Бил съм и по света. По-хубаво място в България. Да се радваме на Бога, че ни е родил и създал тук, в този прекрасен район. Пожелавам на всички много здраве и кураж. Ще оцелеем и тук ще бъде. Манастир ще бъде и ще побъде. Духовността на огражденица ще се запази и в бъдещите векове. Запомнихте ли стъпките на местните танцьори? Харесаха ли ви ритмите, които така страстно свиреха музикантите? Дали ви хареса нашата разходка, ще прецените вие, уважаеми зрители. Горещо ви препоръчваме да посетите това място, което е само на 25 км от Петрич. We'll be right back.
Thank you.